Оп. Да, извинете. Снимам тази програмка. Така, аз съм Дани PlaySBG, днес ще ви покажа моята модерна къща. Така, първо ето го входът. Тук се чудите какво е това. Не, това не стреля стрели. Ако си мислите, че е като картечница, това като цъкна този бутон, изпуска вода. Така, като го цъкна, спира. Така, имаме си и трамплин. Качваме се тук. Уху! И така. Добре. Така. Също този бутон работи ето тук. Не, това е за осветлението вътре в басейна. Така. Така. Тук е полубатрума. Това значи плувната стая, където тук имаме кърпи. Опа, малко завъртя. Да, това са кърпите. Тук имаме едно растение, мивка за да се измием и туалетната. Бум! Така. И така, нека влизаме. Така. Тук е входът на къщата. Тя има няколко хода, но този също става. Така, тук е ходът към тераска. Нещо като тераска. Иска да се получи тераса, но не съм сигурен дали много добре се получи. Така. Продължаваме напред. Да, не знам защо нищо не съм слагал, но почва е така да... Чувате звука, така. Тук имаме да си слагаме неща. Тази ръчка спира... Да, това се сетих, така. Така. Добре, тук е другият вход. Сега, тук имаме кухня, извинете за този шум, ако го чухте. Тези бутони не работят, просто така съм ги сложил за окраска. Така, тук имаме всичко. Така, тук имаме глава на Стив. Не знам какво исках да направя, като да покажа. Тук това трябваше да бъде лаптоп. Мисля, че се получи. Така, тук имаме една огромна картина. Тук имаме малко осветление. И нека влизаме към моята стая. Така, първото, което може би виждате в моята стая е леглото. Така, тук имаме разни неща за обзавеждане. И естествено си имаме и ние лаптоп. Бум-бум-бум. Така, имаме си цветенце до него. Имаме си два честа. Това, не знам, чудех се дали направя гардероб. Ето това да го прокопая тук. Да сложа честове, но така ме кефи. Тук нищо не съм сложил и мислех да сложа брони, че все едно като стъпя тук, и то все едно да ми дава броните, т.е. дрехите все едно, и да ги обличам. Така, тук имаме таен чест. Така. И отиваме към стълбата. Много обичам тези стълби. Така. Ето тук имаме пак един чест. И още един чест. Тук по принцип гледаме как къщата ни изглежда. Какво става отвън. Така. И ето тук си виждаме нашата стая. Така. Добре, сега нека слезнем надолу. Така. Тук имаме туалетна и баня също, в същото време. Ето тук сядаме и ето това, гледайте се, цъкаме бутона и то ни къпе. След това, само да излезна. Това мисля, че се получи доста добре. Като цъкна пак, спира водата, което много яко се получи според мене. Така, нека продължаваме. Това се отвори. Така, тук не знам защо, но не ми се получава, гледайте. Сега се получи, добре, супер. Така, тук имаме чест. Така, да, с меч за бой.
Така. Отиваме сега. Нещото, което не ви показах е ето това. Зад къщата направих нещо като дворче. Виждате тук. Не дворче точно, но нещо за по-красяващо. Ето така. И сега виждаме тук нашите цветя. И тук имаме това. Исках да се получи ето това тук като барбекю. Но не знам. Чух се. Вижте, сега ще ви покажа каква идея бях мислил. Значи да вземете примерно така печката. Мислех така да направя такива две. И така да сложа печките като барбекю седно. Не знам, нещо такова мислех, но така ме кефи също. Така. Тук си имаме не наковалня, така нещо за работа. Тук тези честове няма нищо. Мислех да слагам хавлии, но не. Ето ние и градинката, естествено си имаме. Така. И така. И това беше от моят свят, където строя модерната къща. Надявам се да ви е харесала. И аз бях Дани Плейсбеге. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да дадете палец нагоре и също да се абонирате за моите YouTube приятели в реалния живот приятели. Кокстър, не, той вече всъщност няма да си има в неговия канал. Да се абонирате за Тедито долу на 20 BG и за Димитър Ангелов. Така, надявам се клипът да ви е харесал отново и чао!